В своята 8-ма година най-българското реалити сблъсква своите стари герои с отбор от нови надежди сред изумителна красота, но при най-суровите условия и с най-тежки битки още на старта. Фермата, мостът на времето. Събота, 20 часа. BTV. В своята 8-ма година най-българското реалити сблъсква своите стари герои с отбор от нови надежди сред изумителна красота, но при най-суровите условия и с най-тежки битки още на старта. Фермата, мостът на времето. Събота, 20 часа. BTV. В своята 8-ма година най-българското реалити сблъсква своите стари герои с отбор от нови надежди сред изумителна красота, но при най-суровите условия и с най-тежки битки още на старта. Фермата, мостът на времето. Събота, 20 часа. BTV. В своята 8-ма година най-българското реалити сблъсква своите стари герои